Здравейте, приятели, и добре дошли! Нека да ви кажа няколко неща набързо. Както знаете, си продавам League of Legends акаунта и мина доста време и има нови промени. Те ще ви покажа какво имам след новите промени и какво като есенция, като герои, като кутийки. Така че се прехвърляме директно на компютъра и нека натам. Нека да започваме с най-важното. В миналия сезон съм бил Gold. Трудил съм се, старал съм да постигна Gold с много нерви, много усилия, просто много неща. Дето не искате да ги виждате даже. За този сезон не съм играл никакви игри, нито соло, нито 3v3, нито 5v5, така че може да си изиграете игрите и да видите в коя дивизия ще ви пусне. На Nautilus имам 7 левел, дете съм играл доста време с него. Нека да преминем към колекцията. Ето на кил. Така, нека сега да видим и другите неща като есенция. Така, тук имам кутийки, това са от новите неща на лигата, от апдейтите. Оранжевата есенция е 2К, 2000, а пък както виждате, бул есенцията е 35К, така че може да се купувате скинове, герои, каквото си пожелаете. Така, това е относно какво имам. Ако се чудите колко пари струва акаунта ми, няма определена цена. Може да ми пишете като коментар, да си оставите скайпа, аз ще се свържа с вас. Може да пишете и на лично съобщение във Facebook страницата ми, така че очаквам там. Задължително е само един скайп, а пък аз вече оттам се свържа и ще си говорим надълго и на широко по каквото ви интересува за акаунта, ще ви кажа. Ако харесате това видео, може да ударите едно палче нагоре. Също така да се абонирате за Cooking Time BG и за гейминг канала Cooking Time BG Gaming Videos. Също така може да последвате Facebook страницата ми и моя Instagram профил.